След 2020 година тенденцията на пазара показва засилване на интереса при търсенето на извънградски имоти. Ако и вие търсите тишина и спокойствие не далеч от големия град, заповядайте да разгледате новото ни предложение. Къщата разполага с 5 спални, 2 санитарни помещения и още нещо. Тук може да посрещнете вашите гости и да се позабавлявате. Ако къщата ви е харесала, моля, свържете се с нас.